33 метра височина, 70 милиона лева. Най-скъпият паметник, строен в България. И днес призрак, забравен от времето. Ако днес ти покажат това място, какво ще видиш? Забрава или величие? Построена през 1981 година, за по-малко от 7 години, на 1441 метра височина, в планината, където вятърът не спира. Над 6000 души са работили тук. Архитекти, майстори, художници. Мозайките са над 550 квадратни метра. Всичко ръчно. Изобразяват сцени от историята, идеологията и мечтите на едно поколение. На времето тук пишеше: пролетари от всички страни, съединявайте се. Сега думите са изтрити, но ехото остана. Да влезеш тук е като да се върнеш назад във времето. Мястото изглежда мъртво, но все още носи дух и въпроси. Аз съм Илея Нова и днес не просто видях Бузлуджа. Аз чух какво ни казва тишината й. Но какво мислиш ти? Трябва ли да остане така? Или да я възстановим? Последвайте ме сега за още интересни видеа.